че така много я харесва тази песен. Имаме ли други музикални желания? Казвайте, че това е втората част. Момчета, специално за вашата компания, между другото имаш вкус. Това е много хубава песен. Айде! Продължаваме ли? Здраво, кръжбе, айде ти си! Ведавай да ме взема, да води да спре. Здрави, кръжбе, кръжбе, постой! Мразя тези кръсни усти, които ще намати. И помятам, че на промените ми се души. И мразя тези лоши очи, които вече не гледат. Всяка сутрин ти разгледам, пред тях покажи смели си. Почваме с куплетче припевче, защото няма свършен. Така, сега продължаваме с едното си ви, другото ви го подарим. После един куплет и припев и после генерал. Всички
За малките свине. Какво е толкова трудно, приятели? Айде! Любов ми е, кажи ми.